Ников, отиваме в президентството. Значи, това, което ми прави впечатление, че цели 3 минути преди 17 часа, четирите най-ярки звезди на продължение време са там на крака, стоят и чакат Румен Радев. Интересно ми е кога ще се появи Румен Радев, защото първо продължение промената прояви невероятната комплексарщина. След 2 минути, според мен, 16:58 е сега. Добре, е така. Да. Не проявиха невероятна комплексарщина да не отидат на консултациите при Румен Радев. Виждате ли, били заети. И те искаха да унижат, разбира се, Румен Радев заради скандалите между... Само, че лошо се получи и не се прави така. По същия начин реагираха комплексарски и Корнелия Нинова и БСП. Само, че слава Богу, че сега всички са там, во главе с Кирил Петков, виждаме го там. Гюров, Асен Василев и Минчев. Да. Така. Така, че така се прави. Ти като искаш да обидиш някого, да го засегнеш лично, прати треторазреден партиец от продължение промената, уважи обаче институцията. Плюс това не беше връчване на мандат, да, беше разговор. Именно консултации. Да. Толкова. Оттам нататък той им го върна Румен Радев, като каза, че след като останали се срещна с останалите, каза, че е приключил консултациите, нова среща няма да има, каквато нова среща уж беше оговорена за след връщането му от Мадрид. Сега колко ще ги чака да чакат така диванча прас, както се казва, ще ми е много интересно, може би, да се дали ще дойде точно в 5 минути или 2. Има по-малко от минута. Ще заксе на това, което искам да кажа. Румен Радев трябва да уволни на часа Димитър Стоянов за нископосана си гадна долнопробна провокация спрямо Корнелия Нинова за онова, че Корнелия Нинова е знаела и пък лъже, че не изпращаме оръжие за Украина. Беше публикувал в Фейсбук страница си част от документ, който се оказа, че изобщо не е такъв, за какъвто той го представи. Тъй нататък. Затова с пълно основание, до вечера и това го коментираме в предаването, ето го документа, постави няколко въпроса към Румен Радев, защото и атаката на Румен Радев беше много гадна. Как ще обясни на левите хора какви са тия оръжия за Украина? Оп, ето го. Така. Точно, май ще мисля, че точно на... Да, точно. Така. Уважаеми господин Бил, като председател на парламентарната група на продължаване на промяната, моля да обявите вашият кандидат за министър-председател. Уважаеми господин президент, само ще ви помоля за подадете на уважаемо господин вице-президент. Парламентарната група продължаваме промяната със свое решение номинира за кандидат министър-председател, който да получи мандат за съставяне на правителство, господин Асен Василев. Уважаеми господин Василев, в изпълнение на Конституцията на Република България в резултат на вота на недоверие от Народното събрание на 22 юни, ви връчвам прочвателен мандат за съставяне на правителство. България, всички знаем, е в политическа, икономическа и социална криза. Българите споделят основателни тревоги за растящите цени, за нарастващата неизвестност и нестабилност. А реформите и средствата по плана за възстановяване и устойчивост чакат своята реализация. От вчера имаме и външно-политическа криза. Спомните се, че при връчването на мандата за съставяне на сегашното правителство в оставка, аз предупредих, че ако не се предприемат решителни реформи в съдебната система още в първите 100 дни, то статуквото ще потърси своя реванш. Българските граждани, нашето общество и институции имат нужда от сигурност и предвидимост, от надежна защита на обществения интерес. А това означава най-вече отговорност и усилия за съставяне на стабилно правителство, което да отговори на интересите на българските граждани. Очаквам адекватно решение и отстояване на националния интерес за изграждане на свободна, демократична, просперираща и европейска България. Заповядайте. Благодаря към нас и към нас. И към нас, мога.
Благодаря. Господин президент, господин вице-президент, за мен това е една огромна отговорност. Мисля, че всички сме наясно, че в кризите, които България трябва да посрещне, е изключително важно да имаме кабинет. Изключително важно е също така този кабинет да работи в интерес на гражданите, а не в интерес на статуквото. И той наистина да отстоява българския интерес и независимостта на нашата държава, така както и първият кабинет на продължаване на програмата за отправа. Благодаря ви за мандата. Благодарим на медиите. И така, Сашо, проучвателният мандат вече е връчен. От тук нататък очакваме да видим какъв ще бъде състава на правителството. Въпреки, че според Тошко Йорданов, това е много лошо предложение за премиер. Е, той Тошко беше казал, че са не само против Кирил Петков, но и против Асен Василев, против двамата са да бъде премиер. Тук обаче има една друга страна, която, за която си вадя информация как ще реагира ГЕРБ на цялата тая работа, защото след сутрешния пореден лупинг на Бойко Борисов, който изведнъж каза, че подкрепя изгонването на 70 руски дипломати, защото до вечера ще видим гневната от днес в парламента Корнелия Нинов, която с пълно основание каза, аз се карах с Бойко Борисов 2018 година да не гоним руски дипломати, след като от целия Европейски съюз само България не изгони руски дипломати след отравянето на Скрипал на дъщеря му. А вика, крещеше Бесен Цветанов да гоним. Значи тогава не гоним, когато всички гонят, сега изведнъж никой не гони, ние гоним и то 70 човека, европейски рекорд. Запознати казват, че от едни служби, от една голяма държава са му казали. Първо вдигаш ветото, второ гласуваш за подкрепиш гонването на дипломатите, иначе с теб е приключено като политик. До сега, в днешното си изявление, той по един доста завуалиран начин даде да се разбира, ама ние трябва да положим усилия, докато трае войната. Тя е... Бе, направо си беше едно обръщане. Беше си доста обръщане с някои части къмто продължаваме промената Белкин, бе, дайте тук, нали? Защото трябва да се... Аз така ми прозвуча на мен. Така че относно това правителство... Опасно ще бъде. Какво ще бъде, как ще бъде. Ама тя още... Корнелия Нинова веднага като обяви Кирил Петков, каза, че се връщат на масата. Връщат се, защото нали, ултиматума им е изпълнен и тъй нататък, но прав е, за което е прав Румен Радев, не случайно ги предупреди, ако бързо не направите съдебните реформи, статуквото ще се разправи с вас и то наистина така стана, защото те 6 месеца нищо на практика не направиха за съдебните реформи. Вижте сега до вечера, защото е първи петък от месеца, Арман, какво казва, какво става тук като фрагмент от неговите приказки? Сработа. Чудеси варианта, че едни хора от едни служби от една голяма държава са му казали, първо, подкрепяш втигането на ветото, второ, с днешното си изявление, което направи да подкрепи гоненето 70 руски дипломати, иначе с те приключваме. Чули си го този вариант? За кого става дума? За Борисов? За същия той охранител Бойко Борисов. Ама не, той не е толкова глупов. Той е наясно, че няма спасение за него. Няма спасение за него, ако не се изнесе по тънката евроатлантическа нишка, така че да изглежда по-добър, по-стабилен вариант за съюзниците, който може да свърши работа. И Македония и днес за руски дипломати обърна палачинката много рязко и на 180 градуса. Не случайно. Ма няма ход, горкия друг. Няма ход. Той има един единствен начин да се продаде на западните съюзници като приемлив вариант. И това е този вариант. Дали някой иска да го купи, е друг въпрос. Подозирам, че никой не иска.
Човек има две прости желания. Да остане жив и да си харчи парите. Не е толкова наивен. И хората даже около него в ГЕРБ не са толкова наивни. Те знаят, че той на власт повече никога няма да се върне. Никога. Ти убеден ли си в това? Не чак толкова колкото Арман, но смятам, че няма да се върне, защото той може да е всякакъв. От тук нататък Бойко Борисов, премиер на България, това ще означава наистина да го изнесат от кабинета му в доста буквален смисъл. Няма да се понесе това от хората според мен. Няма как да се понесе с всичко това, което става. Така че... Добре, какво друго, Сашо? Другото, което е за един бизнес с насекомите. Ти няколко пъти правиш подобно предаване. Правя сега сблъскан представители на фирмата, която разработва тази иновативна технология от насекоми, да ги угояват, така да се каже, мухите и след това да ги превръщат в храна за животните. Това е бившата сграда на бившата мебелна фабрика ОРТ, което това е край село Лозен. До сега тези, които има организирана и съпротива срещу... Имаше протести, да. Има, разбира се, напълно логични протести. Има в момента действа в Елин Пилин подобна лаборатория или завод. Хората там се оплакват, че много миришелата е. Тук правят съвсем нова сграда. И интересно, че до сега заблуждаваха хората, че това се намира в село Лозен, а тази сграда е на 850 метра от табелката за село Лозен. За пръв път сблъскваме представител, една от водещите фигури от протестиращите, с един от водещите съдружници в фирмата. Това е наистина голям бизнес, изключително иновативен. Хората искат да направят тук демонстрационен център, с който да продават ноу-хау, технологии за този иновативен бизнес, добавена стойност и т.н., за да можем да се развива бизнеса и по този бизнес може да реши в немалка степен, колкото и странно и абсурдно да изглежда, да реши проблема с изхранване на животните по света. Наистина звучи невероятно, но майче е така. Добре, такива са данните. В Франция, в Англия, в къде ли не има развити такива фабрики, заводи и то в градовете. Сега хората от Лозен с основание се плашат, че ще мирише, но тя е далеч извън селото. Сега нека да сме честни и коректни. Други въпрос е, че дано да там всички необходими правила и съоръжения трябва да бъдат подложени на тотален контрол, за да няма... Но хората са наплашени и не вярват. Интересно е, че от които зависи, а именно там контрол по храните, казва, че може там да се развива, дела се водят и т.н. Всичко още се прави, за да бъде от една страна да се попречи на този бизнес, от друга страна пък хората от фирмата си се борят и ще видите какво стана, когато човек от фирмата накрая предложи на този един от знаковите лица на протеста: ела ти с когото искаш, ела да те запознаем на място с това, което правим, колко милиона сме вложили в нови технологии, за да няма никаква миризма. И отговора на този ще те шашне. Така ли? Да. Но до вечера. Добре. Това с тези ферми, те са доста по света вече. Ами аз нямам, честно казвам, нямам представа колко са, но интересно е онова, което мен у нас има някаква канска съпротива срещу всичко ново, защото това е едно и също да протестираш срещу тия работи, срещу нови лифтове и писти на Витоша, втора кабинка на Витоша, под формата на опазване на околната среда. След като целият модерен свят е показал как се прави едно, второ, трето, какво един нормален начин да се съчетаят интересите и на бизнеса, и на собственици, и на хората, и на природата. Всичко това е доказано по света как се прави. Само тук е някаква талибанщина. Верно е, че никой не вярва ни на институции, ни на бизнесмени. Всеки си мисли, че тия само гледат да грабят
и да газят, и да мачкат, да увреждат природа, да бетонират и т.н. Защото няма или че са купени контролните органи и те, защото контролните органи в случая и в Перник казват, няма проблем. Уния казват, да бе, има проблем, мерищата се къса. Ей, такива едни неразбори, които в крайна сметка спъват и доброто, ама и полезното. Ама те могат да продължат и много дълго естествено. Тези. Какво и друго имаме? Другото и голяма е драмата с... дайте, имаме ли Соня Момчилова, защото ние първо дадохме драмата с Димитър Стоянов, което е разработка относно цялата тази история. Тъпия опит за злепоставяне с... на Корнелия Нинова и нейния отговор. Нейният много такъв ясен отговор с документи този път. Корнелия Нинова си заслужава критиките по много неща, но когато не е права, според мен поне не е става права. Става въпрос така, за оръжието. За оръжието да. Там, да. Ето е тук. Дайте да чуем. От текста, с който ще се запознаете, е видно, че става въпрос за сделка и доставка, сключена през 21-ва година от служебния кабинет на Румен Радев с служебен премиер Стефан Янев. Ще видите и цитираните дати. Желанието на изпълнителния директор на ВМЗ е да бъде променена датата и доставката. Да се прехвърли от 21-ва за 29 април 22-ва година и да се прехвърли от Афганистан за Украина. Докладна от изпълнителен директор до съвета на директорите на служебния кабинет на президента Радев и премиер Стефан Янев. Втори документ, с който след малко ще имате възможност да се запознаете. Съвета на директорите одобрява тази докладна и взима решение да се направи тази промяна в сделката. Този съвет на директорите подава документи в Междуведомствената комисия по оръжие за тази сделка, вече за Украина. Междувременно е сменен министъра и съм аз на този пост. И тези документи постъпват в Междуведомствената комисия. Комисията отказва да разглежда тази сделка и не издава разрешение. Аз като принципал на държавните дружества и колегите, ръководство на Държавна консолидационна компания, които са до мен, сменяме изпълнителния директор и съвета на директорите на ВМЗ Сопот. В четвъртия документ, който ще видите, ще ви стане ясно, че изпълнителният директор, който е предприял тази сделка, е назначен от ГЕРБ през 2015 и е освободен сега от нас. Съвета на директорите на ВМЗ Сопот е назначен от служебния министър в служебния кабинет на Радев Визиева през ноември 21-ва на финала на служебния кабинет. Освободили сме ги ние. Тази сделка е спряна, тя никога не е видяла бял ден, разрешение не е имало и този борд е уволнен. Господин Стоянов има пълния документ, що ме извади от него три реда. Той знае, че това е сделка на служебния кабинет на Румен Радев. Той знае, че този борд е назначен оттам. И въпреки това, вади частично нещо, манипулира обществото без грам мисъл, че истината рано или късно излиза. Той злепоставя. Той уличава президента Радев и служебния му кабинет в търговия с оръжие с Украина. С тези документи, които ви показах. Този, главният му секретар. Това е, да. Така. И след това Корнелия задава ред въпроси към президента. Mm-hmm. Абсолютно логични. Това, което мога да добавя още веднъж. Радев не уволна ли на секундата Димитър Стоянов? Ще ми падне в очите страхотно, защото не може по този елементарен начин да се търси уязвяването на вече някога ще първи дружки, а сега вече очевидно противници без подбиране на средствата. Това е положението, Сашо, да ти пожелава. Ето го, Димитър Стоянов, не става така. Това е гадория над гадориите.
Да ти пожелая успех до вечера. Да така поканя и зрителите в 20 часа само по Евроком. Евродиков.